ако ми я помните от Турин и не помните бабата, Мия Фарон. Една сестра ми я знам. Пък сестра и Пруденция е била с Битълз в Индия, като са ходили да медитират и да учат разни неща. Какво са учени в Индия? Разни техники за дишане. Една песен за това как много хубаво, все пак не е на хубаво, както се казва на нашите дядовци, прадядовци, прадядовци. Защото Пруденция Фарон толкова почва да медитира, че не спира да медитира. Спада в такъв вечен транс, че въобще не излиза от стаята си и това прави до цял ден. Въобще не се връща в реалността. Dear Prudence, won't you come out to play? It's beautiful and so